Здравейте, приятели! Сега ще изпея песента за троскота. Значи песента е всеизвестна с това, че е посветена на Слави Трифонов. И сега ще ви изпея тази песен. Имах мечта да ми поникне коса, то порасна шибан троскот. Имах мечта да ми порасне коса, то порасна шибан троскот. Гребена питам се, де е сега, да го взема, ще им дам подкоп. И ножица даже да пострига тази коса, наречена троскот. Сега тази песен ще я посветя на този мой шибан троскот. Порасна ми нещо на главата, не коса, а троскот. Троскота е нещо, което всъщност много мразя, защото всеки ден расте. И какво ли не слагах, и какво ли не слагам, но троскота не ще да спре. И тази песен я посвещавам на троскота, за да умре. И троскота, троскота, троскота обаче не спира и няма да спре. Тази песен е посветена на най-големия троскот. И ти си един голям най-големия троскот.